2010 година. Те ще играят след Франция. Ето водачите. Тук се оценява и синхрона по време и по техника на изпълнение. Съдите за техническо изпълнение наказват за липса на синхрон, като максималното наказание е една точка. Грешка за 2 десети и за липса на синхрон 1 десета, още 3 десети. Хубаво кръгово движение с добра хореография на крака и ръце. Губиха. Опита се да... Загубиха на...